Здравейте! В днешното видео ще играем на Цвети или умри. За първи път игра оранжевото. Стикмена идва. Аз по такъв знак го знам. Жълтия цвят. Никога не съм го взимал. Страх му стикменът. Той ще ме убие. Добре, те са червеното, защото видях. Не е тук стикменът. Ще ме убие. Значи... Defender. Махай се, бе, стикмен! Обаче съм гледала Анди Студио на онова видео. Ето. Гледах ви. What? Какво това е? Сега ще го мина за 1 час. Аз не съм сигурна на това ниво. Добре. Абонирайте се за канала. Чао!